Здравейте, аз съм Кристиян, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод ще реагираме на новата песен на Джия, която е в колаборация с Емрах и се казва Падаща звезда. Наравно с Селина пуска и Джия, и тук е колаборация, но сега, да не говорим за Селина, нека говорим за Джия. Джия е продукт, на който съм реагирал на дебюта и няколко песни след дебюта й. В последно време не реагирах на Джия като продукт, защото за мен просто нямаше абсолютно никакъв смисъл. Джия е продукт, на който в последно време не реагирам заради каварите й. Може би единствената реакция, която съм правил нейна е на песента и Садъм. Избягвам да реагирам на Джия, защото тя взима песни на едни от най-талантливите сръбски изпълнителки, като Александра Прилович и Милица Павлович, които категорично на глас като нейния не лежат, не пасват, звучат ми пародийно, звучат ми нелепо и буквално не мога да преживея, да чуя такова нещо, при положение, че оригинал е изпълнено такива зверове, изпълнителки с такива гласища и изведнъж това, което пускаме ние, не се доближава и е толкова до това, което е всъщност. Тук сега виждам нещо много интересно. Песента е авторска. Това е повече от прекрасно и ме печели още от сега само с това, че песента не е кавър. Виждам кои са авторите. Алиша и Радомир Кишев. Алиша всъщност мисля си, че това е една изпълнителка от Ara Music, от FanTV, поне беше там, преди да... Защото аз Ara Music там тия не ги следя от години хора. Но мисля, че беше там и се подвизаваше под псевдонима Ашли. Даже има една песен, която ми е любима нейна, с Алисия Фьючеринг, Твоето момиче. Мисля, че е тя. Видеото виждам, че е на Будабас, окей всичко. Интересно ми е, буквално след толкова кавари, Джия и авторско парче, за това давам шанс, за това се сядам да реагирам, защото искам да видя дали го може, без да се правят кавари и без да има нужда такива извращения, като проверено и саботираш и там всички тия глупости, които се избълвах. Това е. Джия и Емрах, Падаща звезда. На всяка падаща звезда си пожелавам да спра на глупостите, да ти вярвам. Обичай ме или довиждане, не знам дали да те забравя или не. Като звънне телефона се надявам да видя името ти на екрана. Ако те няма теб, ще ми е по-добре. Не си за мен, но сърцето иска те. Преди да продължим към Джия, влизането на Емрах е много интересно. Не знам дали преди съм го чувал да пее по този лигав, ще го нарека така начин. Буквално, ако се слушате,
към края на фьючеринга, в който се включва той, гласа му започва да става един леко дори писклив, едно такова супер лигаво, но включването му е толкова на място. В смисъл, аз не знам дали ще е само това, но предполагам, че тук нали, ще се включи и в края ще се включи със същото, но за сега тръгваме горе-долу с него. Моля тайно само да не свърши. Не знае кой е прав и кой е крив, но знам, че никой тук не е щастлив. Мен ме беше страх да те обичам, но сега едва без тебе дишам. Трудно е в любовта, нали, но този път страхливеца си ти. На всяка падаща звезда си пожелавам да спра на глупостите, да ти вярвам. Или обичай ме, или довиждане. Не знам дали да те забравя или не. Като звънне телефона се надявам да видя името ти на екрана. Ако те няма теб, ще ми е по-добре. Не си за мен, но сърцето иска те. Това е на светлини години по-добре от всичко друго, което съм чувал от нея, хора. В смисъл, не всичко, айде, но от каверите. В смисъл, ето това, тук вече можеш да реално да оцениш продукта, който е тя. Знаете, много пъти съм ви казвал, особено в нейни реакции, особено като сме говорили нали, за високи тонове и така нататък, гласа и на Джия за мен е много писклив и много висок. Има неща, които като изпее, те буквално звучат се едно ги крещи. Слава на Бога, тук тия моменти са малко. Песента си е направена изцяло за нея, звучи адекватно. Екипа, който работи по песента е супер талантливи, аз особено Кишев го обожавам. В правилна посока е тръгнала, силно се надявам така да продължи да твори за напред. Ти си този, дето луда ме направи. На всичко уж за мен не си готов, а трябва да те моля за любов. Мен ме беше страх да те обичам, но сега едва без тебе дишам. Трудно е в любовта, нали, но този път страхливеца си ти. На всяка падаща звезда си пожелавам да спра на глупостите, да ти вярвам. Или обичай ме, или довиждане. Не знам дали да те забравя или не. Като звънне телефона се надявам да видя името ти на екрана. Ако те няма теб, ще ми е по-добре. Не си за мен, но сърцето иска те. На всяка падаща звезда си пожелавам да спра на глупостите, да ти вярвам. Обичай ме или довиждане. Не знам дали да те забравя или не. Като звънне телефона се надявам да видя името ти на екрана. Ако те няма теб, ще ми е по-добре. Не си за мен, но сърцето иска те. Добре, ето, толкова ли е трудно да заложиш на нещо авторско, на нещо красиво, на нещо, което... Това е много красива песен. Да, гласа и някакси, не знам, може би пак, ако беше спятал друга,
можеше пък и да е по-добре, но пък може на друга категорично да ни отива. И това си е песен правена за Джия. Лично това, което аз мисля, да продължи работата с Кишев, да продължи работата с Алиша. Ако това е тандем, който сработва за нея. Бижу. Емрах, страхотно включване, много на място, пак в началото, както в песента на Салина София в началото. Те малко са се разбрали без да се разбират, но определено хиляди пъти по-добре от каверите, които пуска. Аз съм за такива проекти и аз съм за такива продукти да бъдат пускани на пазара от изпълнители като нея, защото по този начин се дава шанс, нали, на млади автори, макар че Кишев си е в бизнеса отдавна, Алиша също, нали, и като изпълнител, и като творец, но все пак това е тандем, нали, с който не се работи всеки ден. Тя си ги е намерила за нея си, работят за нея. Според мен тази песен ще се хареса. Частта на Емрах според мен ще бъде много вайрал в платформите, но това не знам, сами ще видим как ще се развият нещата. Сега, разбира се, очаквам вашите коментари, така че оставите ги долу. И да, благодаря, че гледахте. Чао, ще се видим в следващия път. Ако те няма теб, ще ми е по-добре. Не си за мен, но сърцето иска те.